Вулканът в Аградал Сфял продължава да изхвърля лава и токсичен пепел. Изригването започна в понеделник в необитаема долина, близо до планината Литли Хрутур, югозападно от столицата Рейкявик. Вулканът е изригвал два пъти през последните 2 години, без да причини щети или прекъсване на полетите, въпреки че се намира близо до летище Кефлавик. Властите призоваха хората да не се отправят на походи към вулкана, като заявиха, че в близост до изригването може да се натрупат опасно високи нива на вулкан. Канични газове.